Добро утро! Вече сме в Атина. Искаме да отбележим, че винаги сервират и кекче, когато си поръчаш кафенце. Тоест имаш и бисквитка, и кафенце, и кекче, и гадже. Бонус! Малко над нас се намира Партенона, така че се качваме след това да изпием кафето. Малко за кокок. И най-вече кекче за това. Дими, една мандаринка. Желаеш ли? Много са високо. Абе, високо. Високо си малко. Признай си, че си хапна вече една. Да, но тези са много високо. Много са кисели просто. Аз си мислих, че сме в Гърция, то се окаже, че сме в Пловдив. Ти на ния Пловдив. Да, гледай. Там е входа. Успех! Успех! Зими имаме един специален лав, както сме тук, една нова гръцка дума, която сами си измислихме. Думата се казва Мазалакис и в момента сме 100% Мазалакис на Акропола. Много хора, много нещо. Но пък прекрасна гледка и интересни археологически находки. Айде, Калимера! Айде, Калимера, Калистера! Значи, приятели, това е крана, с който древните гърци са построили Партенона. Ако не ми вярвайте, попитайте Google. Шегувам се, естествено. Ето го нещо, заради което всички идват в Гърция. И ето това е доказателството, че крана, с крана е построен. Видя и казах ти. Ето, виждате, древните гърци, мързеливи хора. Не като египтяните да мъкнат на ръка. Турили крана и готов. Значи, току-що установих, че някой супер много ще ми се обиди от това, че се шегувам с цялата тая работа. Естествено, че се шегувам. Ево на всички, които са дигнали тези неща. Предстои да прочетем малко повече за всичките археологически находки тук. Защото признавам, че историята не ми е сила. Предпочитам да си го призная. О, време! Да не си мислите, че нещо се базикам тук с лошо. Видяхме, че от тук има гледка към морето и че нашия кораб, с който пътувахме на круиз, в момента отплава със следващите пътници. Часът е точно 12 и нещо и ето го малкото корабче, изглежда много малко, но това е същия кораб, на който бяхме ние. Разпознаваме го заради една синичка опашчица, която има. Ето го корабчето. Чао-чао! В момента установяваме как нашия живот продължава, но живота на кораба също продължава без нас. И там остават всички хора, които ни забавляваха, които отговаряха там за ресторанти, почистване и така нататък. Всички тези хора ще са на този кораб до края на октомври. Зимата ще почиват, поне така разбрахме, от българина на борда Владимир. Така че попътен вятър, както се казва, въпреки че този кораб не върви на вятър. И така, много е странно. Колко много неща се случват едновременно на света, докато ти правиш само едно нещо. Супер много хора правят супер много неща в момента. Станахме философи, гаджи. Дойдохме в Атина, тук при боговете. Боговете и почнахме да получаваме философски мисли. Това е Navy Blaze. Айджи! So, here's the situation. Се чувствам красив някакси. Защо не се чувстваш красив? Не знам защо. Ти видя гръцките богове и тук нещо депресира. Имам петили си. А? Тяло на бог. Какво? Имам тяло на бог. Имаш тяло на бог? Къде го видя? Днес и двамата много ни се спим. Първо.
Второ, тотално нефотогенични сме. Трето, само правим някакви супер плоски шики. И са супер скучни с две думи. Не можем да се харесаме. Този влог всеки изминал ден става все по-лош и по-лош. Виждате ли какво прави Гърция с хората? Поредната ми плоска шега за деня. Това е заради климата. Това е заради климата. Това ни обясняваха, че колкото по-на юг, толкова по-хората са лениви. Така че тук е топличко, хората не им се работи. Нормално ето, на мен не ми се работи днес. Това Гърция е в криза. Това... Е, чакай, Гърция, не излязоха ли от кризата вече? Не, пак ще влязете. Пак ще влязат това темпо. Втора криза. Значи, гадже, ако не ме обичаш, е тук ще се загубя в маслиновата горичка. И какво ще кажеш там? Ще си ям маслини цял живот. И тук време на време, като ми умръзнат маслините, ще слизам към центъра за някоя друга мандаринка. Или лимонче. Според мен маслините не са толкова вкусни. Тя трябва да е накисната в зехтин, за да стане вкусна, иначе не е вкусна, според мен. Ще си пробваш ли? А, мекичка е, бе. Как е? Ме вкусна кисела боровинка. А, да, бе. Ма тя верно боровинки? Боровинки, те лъжат, това тук не са маслини, това са боровинки. Седнахме да ядем на място, където има джируси и гируси. И си поръча огромна порция, която си мислихме, че е голяма за един човек, а излиза голяма порция за 8 души. Като това са моите картофи, а това е на Дими порцията. Аха, ядохме и салата гръцка. Ма няма да вечеряме, ми се струва. Ето това е мястото, на което ядохме. Така ядохме, че се наложи да си вземем за вкъщи. Кажи ли, че една цяла порция остана. Както казва Дими, food coma. Дими, разкажи сега къде се намираме и с какво е известно това място? Намираме се пред парламента на Гърция. Гърция? Гърция. Място е известно със своите политически кризи. Кризи! И гонения. Гонения. Разберете, когато има пряко предаване по новините от Гърция, то най-често се намира тук. Ето тук е, браво. Браво, господин браво. Журналист. Благодаря. Гордея се с вас. За влога на, Маги, на Магисан, Дими. Каска. Тук сме пред една спирка за автобуси и искаме да ви покажем. Едно предложение за госпожа Фандъкова София или за кмета от вашия град. Ей, такива уреди за подпиране. Скъпи кметове, купивайте от по-мързеливите народи. Просто са по-практични в някои отношения. One hour later. Това е зоопарк, за който не се плаща. Вътре в националния им парк е. Приятели, там има пълни, кокошки, патенца. А там горе има, каквито се сетите, папагалчета. С Дими си говорим, че ако пуснем пращо тук при тези животни... Ще ги се сипе. Ще ги се сипе. Въобще няма да им прости. А това са зайковците. Кой си сладко? Ето вас от мен е вълка и 7-те козлета. Ако се чуете къде са 7-те козлета, ето ги първите две. Гадже, виждал ли си гълби как се целуват? Да, с клюн. С клюн, виж, той единия пощи другия. Избираш домашен любимец за праси ли? Избирам обяд. Значи, приятели, Дими го мързи да носи бутилката вода и я пусна от еония наклон. Да си пада надолу, докато ние вървим на някъде. Той я попива от гръцката култура. Айде. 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 Айде, за какво ти е домашен любимец? Tomorrow. Добро утро от летището Фатина. Подминахме гейта Дими. Прибираме се към София, но благодарим, че изкарахте, прекарахте това невероятно пътуване с нас. Всъщност ние си ги правим тези клипчета, да си запазим спомените. А на вас тук виж, да се появи вдъхновението да пътувате и вие или да ви щука някоя идея къде да ходите. Я мисля да ви е било интересно, ако имате някакви въпроси за пътуването, задайте въпроси си в коментарите и ще се видим скоро. Пак! Чао!